Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Федерер от Тему и добре дошли в епизод номер 3 от Окото на акулата. Защо съм облечен така и аз не мога да ви отговоря, може би защото преди малко ми дойде пратката от Head, които в момента продават цялата си тенис екипировка и скил оборудване на 50% отстъпка, така че може да се възползвате. Отделно, че ако надвишите 40 евро за поръчка, ще получите освен безплатна доставка и тази мешка. Струва си. Отивайте да пазарувате и да се възползвате. Въпреки че съм облечен с тенис облекло, освен да поздравя любимеца ми Новак Джокович за спечеленото олимпийско злато, няма да говорим много за тенис, а също и да открехнем малко темата за демонстративния матч на Гришо с Джокович, който ще се проведе в средата на септември месец и за който билетите свършиха за няколко минути и вече се продават на черно. Само искам да кажа на хората, които действат така: браво! Възползвайте се да правите пари от благотворителен матч, за да прецакате хора като мен, които са фенове и на двамата и да не могат да ги видят на живо. А сега да се насочим към основните теми на това видео. Както може би ще видите от дължината му, това предаване вече няма да е с продължителност на един цял подкаст, за да ви отекчавам да гледате и да седите часове. А ще бъде в рамките на 10-15 минути, даже може би този първи епизод от новия стил ще е по-кратък. И искам да поговорим за български футбол и за предсезонните подготовки на Челси и на Милан. На двата ми любими гранда, защото на другите много не отделям внимание, нека сме реалисти. Започвайки с българския футбол, сега ще видите моята прогноза преди началото на първи кръг как ще завършат 16-те отбора в А група. Имайте в предвид, че тя е на база предсезонните подготовки на повечето отбори и затова Левски са трети. Но гледайки първите ни 3 мача, преспокойно бих насложил на второ място. Не съжалявам, защото ние си имаме един период около октомври-ноември, в който се изключваме. Дай Боже сега при Генчев да не се случи. Но ако успеем и другата седмица срещу Лудогорец да минем без да загубим, мисля, че преспокойно сме битката за титлата именно срещу Разграчани. Тях съм ги сложил на първо място, защото нека сме реалисти, че отбор с такъв бюджет трудно би бил хванат от някой от Левски, ЦСК, Ботев, Локо и така нататък. Въпреки че Лудогорец показаха в Европа, че при гостуванията си са доста колебливи и отново да се опровергая, въпреки това спечелиха гостуването си в Карабах. И в момента са само на 90 минути, в които ако не загубят, стигат до плейоф за влизане в груповата фаза на Шампионската лига, нещо, което не са правили от доста години насам. И дано докарат някой грант, ако успеят, аз нямам против. Повече мачове за тях в Европа, повече шансове Левски да седи повече време на върха и евентуално титлата да се решава отново в пролетния дял на шампионата. Шампионат, който този сезон вече е с друг формат, който набързо да ви разясна. Вместо разделението, което беше първа шестица, втора шестица, изпадаща четворка или както бяха до сега много объркващо, вече са четворка, осмица. След приключване на редовния дял от шампионата, първите 4 отбора играят всеки със всеки по 2 пъти, вторите 4 отбора играят всеки със всеки по 2 пъти, а 8-те отбора в осмицата ще играят по един път с противниците си. И този любим плейоф, който по необясними причини седмия получаваше шанс за Европа, сега ще бъде между третия и петия. Разбира се, това е ако носителя на купата не е първия, втория или третия. Ако това се случи, тогава четвъртия играе с петия, което би било гениално най-сетне четвъртия да получи шанс. Той за какво се е давал зор редовния дял от шампионата, ако не може да играе след това в Европа? Да започнем с разговора за Левски. Как по дяволите започнахме толкова добре? Аз съм изумен, защото предсезонната подготовка въобще не предвещаваше това. Тези 90 минути на надежда, след което 90-те минути на Герена срещу Ботев Враца. Доминантният матч срещу Локо Пловдив, само 2-0, можеше отново да е 5 или 6. Аз съм изумен от целия отбор, който предсезонната подготовка не вкарваше толкова много, защита отново беше колеблива, тя и сега е, но личи си как със всеки изминал матч се понапасват нещата и дефанзивен план допускаме по-малко и по-малко грешки, а в офанзивен играчите се разбират брилянтно. Асистенцията на Джемили, който няма да ви лъжа, че миналия сезон мен въобще не ма кефеше, защото беше много на приливи и отливи. Надявам се този да запази формата си по-дълго време. Асистенцията му за Фадига на Лаута, това е пас от световна класа. Без да преувеличавам, просто освобождава се и в перспектива между двама играчи на Локото, аз такова нещо от времето на Мечо Телкински не съм виждал. Няма как да не го вметна, разбира се.
Отделно Фадига и той се намира в превъзходна форма. Това момче, което миналия сезон донесе такава радост на повечето левскари с онзи гол срещу Айнтрахт, вкара още 2 или 3 попадения. Сега вече има 3 гола в началото на сезона. Джемили също има 3. Като цяло и селекцията на Левски беше изключително силна, започвайки от Мустафа Сангаре и Алекс Колев в предни позиции. Алекс Колев не спира да тича 90 минути. Аз толкова раздаващ се нападател не съм виждал в сини отдавна. А Сангаре, това е Гара Дембеле. Това буквално е Гара 1 към 1. Има скорост, има удар, физика да не говорим. Перфектен е. Разбира се, дано да си подобри състоянието и да може да играе по цял матч, а не да трябва да влиза от пейката, но и от пейката има изключително голям ефект, имайки предвид, че вече защитниците са доста изморени, именно заради Алекс Колев, който не спира да тича, именно и заради Марин, Джемили, Фадига, които от втора позиция се включват. Евертон Бала също лека по лека напипва своя ритъм. Този отбор на Левски може да направи нещо, но още е твърде рано в началото на сезона. Днес играем с Крумовград, пожелавам си и тях да победим, по възможност с суха мрежа на Герена, да напълним стадиона и да видим какво ще се случи наистина на Хюве Фарма срещу Лудогорец. Защо ги дадох за шампиони отново Лудогорец? Мисля, че отговорът е ясен. Отбор с такъв голям бюджет, който осъществява изходящи трансфери за няколко милиона евро, който получава от препродажбата на бивши играчи още десетки милиони, в случая с One eternity later. Игор Тиаго. Да. Те трябва изключително много да подценят ситуацията, за да изостанат от нас, защото този сезон вече и в евротурнирите има промяна в формата и няма отпадане, примерно от Шампионска лига, ако си трети в групата, да отидеш в Лига Европа или от Лига Европа в конференциите, ако си трети, защото няма групи. Вече е едно голямо първенство. Но, да, Лудогорец надали ще играят в Европа на пролет, освен ако не завършат в първите 24 отбора от трите евротурнира. Има вече по 36 отбора в евротурнирите и как ще процедират? Ще бъдат разделени в 4 урни. И всеки отбор ще играе по 8 мача. Повече мачове, повече пари все пак. УЕФА затова го направиха този формат, който наподобява даже и Суперлигата, която Флорентино предложи преди години. Всеки отбор ще играе по 2 пъти с различни отбори от всяка урна. Тоест, например, един Милан, който ще бъде във втора урна, ще играе 2 пъти срещу отбори от първа урна, 2 пъти срещу отбори от втора урна, 2 пъти срещу отбори от трета и 2 пъти срещу отбори от четвърта. В края се сумират точките, спечелени в тези 8 мача. Първите 8 отбора отиват директно на 8 на финал, докато следващите 16 отбора в класирането от 9 до 24 място отиват на плейоф за достигане до 8 на финал. Те ще бъдат в ролята на непоставени срещу 8-те поставени и останалите 12 отбора, т.е. от 25 до 36 място, директно отпадат. Това беше Европа за тях този сезон. Не знам Севиля какво ще правят вече, като няма трето място и отиване в Лига Европа. Ако Лудогорец по някаква случайност ни подценят и успеем да направим добър аванс, докато те са в евротурнирите, може би ще се борим за титлата до късна пролет с тях. Но още е твърде рано и нека първо да видим как ще мине матча ни с тях на Хюве Фарма Арена. ЦСКА-София те направиха солидна предсезонна подготовка, но ядоха доста бой от Спартак Варна. Според мен с Александър Томаш са доста корав отбор, който може би ще взима точки от повечето големи, така че наблюдавайте ги внимателно. Могат да направят нещо, каквото направиха Крумовград миналия сезон. При ЦСКА, разбира се, проблемите са съвсем други. Те в момента се занимават изцяло с стадиона и според мен повечето фенове трябва да са търпеливи и да знаят, че този сезон вероятно за тях ще е празен, освен ако не направят някакъв подвиг в купата. Ботев Пловдив и те имат все още теоретичен шанс да играят в евротурнирите, след като победиха и Жрински Мостър с 2-1 онзи ден на колежа. Така че те имат шанс за достигане до плейофите на Лигата на конференциите, какъвто шанс имат и ЦСКА 48. Пожелавам успехи на трите български отбора, надявам се да стигнат до групите, защото този коефициент ще е полезен за другите сезони, в които ще участват Левски, в които ще участват ЦСКА-София. Като цяло, аз винаги подкрепям българските отбори, за мен няма значение в Европа дали е Левски, Лудогорец, ЦСКА, Ботев, Локо и така нататък. Важно е държавата да получи добър коефициент, за да може за следващи издания отборите да имат по-благоприятен жребий, съответно
и да стигнат до по-далеч и да играят с по-големи отбори, да докарат по-големи отбори, да напълнат стадиона срещу тези отбори и да доставят радост на феновете. Мисля, че толкова стига за българския футбол, нека се насочим сега към Челси и Милан, започвайки с сините от Лондон, които колко победи записаха тая предсезонна подготовка? Една. И тя беше срещу Клуб Америка, ако не се лъжа. Да, дори с Рексъм, които са в Лига 1, не успяхме да запишем успеха. Разбира се, и там не играха чак толкова от титулярите. Играчи като Кол Палмър, като Нико Джаксън, като Марко Корея въобще не фигурираха в предсезонната подготовка, защото получиха почивки, а Джаксън беше и контузен. Така че теоретично трима титуляри въобще не сме ги гледали в действие и според мен, въпреки слабата предсезонна подготовка и многото трансфери, ама изключително многото трансфери, които се извършват, безцелни според мен, има цел, но тя е за изкарване на печалба от тези играчи, които биват купувани на 16, 17, 18 до 20 годишна възраст от Южна Америка, Централна Америка и Европа. Според мен Челси имат потенциал за сезон в топ 4, но много зависи как ще започнем. Първият ни кръг още е сериозен тест срещу Манчестър Сити, които също не бяха много убедителни в предсезонната подготовка. Те спечелиха срещу Челси с 4-2, хетрик на Ерлинг Халанд тогава, но паднаха от Милан. Милан, които играха с много юноши тази предсезонна подготовка и които са приятната ми изненада от трите любими отбора от началото на този нов сезон 2024-2025. Последно за Челси, според мен този сезон топ 4 трябва да ни бъде целта плюс една от купите и да се завърнем в Шампионската лига. Това е. Енцо Мареска, вярвам в него, вярвам в повечето играчи. Надявам се просто да минем с много по-малко контузии, отколкото предходните сезони, защото миналия сезон имахме над 100 контузии. Буквално нямаше играч, който не мина през лазарета. И до някъде и това попречи на Почтино да завърши в топ 4. Милан привлякоха един мой любимец от испанския национален Алваро Мората. Като цяло за тази цена, която беше дадена, 13 милиона евро, за такъв доказан нападател в серия А, човек, който буквално преди няколко седмици спечели европейското като капитан на националния си отбор. Аз мога само да ръкопляскам на ръководството на Златан Ибрахимович и на компания за този добър трансфер. Тръгна си Оливие Жиру, за когото феновете нямаха никакви очаквания, но той направи изумителни няколко сезона в червено-черно. Сега е време и Мората да направи абсолютно същото, а знаейки, че зад него ще действат от ляво Леао, от дясно Чуквуезе и в ролята на десятка Пулисич, повярвайте им, Мората ще вкара 15 гола този сезон и Милан ще се бори за титлата. Много зависи защитата как ще, където привлякохме Павлович от Red Bull. Аз имам една теза, че когато в голям западен отбор има играчи от Балканите, тези играчи винаги стават любимци на феновете и съм сигурен, че Павлович ще бъде точно такъв. На врата Менян остава, Тео остава отляво на отбраната. Чакаме само опорен хав, който по всяка вероятност ще бъде Фофана от Монако. Фофана, който е отказал няколко трансфера, защото иска в Милан. Проблемът е, че Милан опитват да минат тънко и да не дадат сумата, която Монако иска. Типични номера за италианския футбол, както примерно Антонио Конте иска да вземе Ромео Лукако за под 20 милиона от Челси. Като цяло съм оптимистично настроен и за Левски, и за Челси, и за Милан. И нека новия сезон в Западна Европа започне и нека Левски се бори до последно за титлата. Не се сещам кога за последно имахме толкова силно начало в шампионата. Единствено искам да помоля феновете да не се обръщат срещу Генчев при първите по-слаби резултати. Ясно е, че те ще дойдат по някое време, но този човек вече според мен се е доказал в Лудогорец, че може да постига добри резултати и просто трябва да му бъде дадено време. Също се отнася и за Челси и Милан с новите им треньори. По всяка вероятност ще има слаби резултати, при Челси може би още от първите кръгове, но тези треньори трябва да получат доверието ви. Те вече са го получили на борда на директорите, така че дори да се обърнете срещу тях, нищо няма да постигнете. Това беше от мен. От тук нататък епизодите в окото на акулата ще бъдат от такъв тип. Може да напишете в коментарите какви теми искате да дискутираме за следващия епизод. Дали да засегнем Олимпиадата, например, където България имаше два изумителни дни в четвъртък и петък. Четвъртък като цяло за българския спорт. В рамките на 2 часа спечелихме златен медал, 3 бронзови. Гришо спечели първия си матч в Мастърса в Монреал с 6-1-6-0, след като се възстановяваше от контузия месец и половина. Двата български отбора в Лигата на конференциите спечелиха с 2-1. Беше изумителен ден за българския спорт тогава.
След което вчера спечелихме още 2 златни и сребро. Толкова силна олимпиада не сме правили последните 20 години. И въпреки, че някои от тези медали са от натурализирани атлети, те пак са хора, които представляват родината ни. И както каза Новиков, който спечели първото ни злато на тази олимпиада, аз се чувствам като българин и представяйки тая държава, аз съм задължен да знае химна ѝ. Благодаря ви, че гледахте. Аз бях Пепи. Чао, чао. И до другия път.